Здравейте, приятели, на предаването Консулт. Аз съм адвокат Здравко Паскалиев и се надявам с клипчета, които правя, макар и малки като размер, да ви доставям важна информация. Моля, ако имате въпроси, които искате да ми зададете, да го направите на телефоните, които ще бъдат изписани на този клип, както и на другите, или да ми пишете на профила ми във Facebook адвокат Здравко Паскалиев. Ще ви помоля, така, тъй като клипчета са ми в YouTube, да се абонирате за моя канал. Днес ще се заемем с една малка тема, която е важна обаче, а именно допускане на предварително изпълнение. Така, имате дело. Тук говорим за три вида дела, а именно дело за издръжка, дело за възнаграждение за работа, т.е. трудово дело, и дело за обезщетение от работа или примерно от трудова злополука. Тези дела, макар че закона, Гражданско-процесуалния кодекс, е казал, че са бързи производства, те на практика не стават толкова бързо. Минават няколко месеца, докато съда се произнесе. То е хубаво съда се произнася, обаче решенията подлежат на обжалване. Та тръгвате по... имате районен съд, имате окръжен съд, а през това време се тече времето, примерно детето има нужда от издръжка, работника също има нужда от възнаграждение и законодателят е помислил по този въпрос. Тъй като ако чакаме да влезе крайният акт на съда при обжалване, ще минат още няколко месеца. А в някои от по-големите съдилища направо минава и половин година. Затова работодателят е допуснал предварително изпълнение по определени дела. С молбичка до съда, районния съд говорим, който е разгледал делото за издръжка, възнаграждение или обезщетение за работа, може да поискате да се допусне предварително изпълнение. Това предварително изпълнение може да се допусне и като искане може да го направите и в самото заседание на съда, когато са вече пледоариите. Тоест, когато излезе решението, съда вече да допусне предварително изпълнение. Какво означава предварително изпълнение, което толкова повтарям? Означава, докато се трае делото, съда да ви издаде изпълнителен лист. И с този изпълнителен лист вие да може да съберете издръжката, да си съберете обезщетението за работа или възнаграждението, т.е. работната заплата. Така както говорим, да кажем, подавате молбичка до съда, съда се произнася с определение и в основа на това определение ви се издава този изпълнителен лист. Това допускане на предварително изпълнение е уредено в Гражданско-процесуалния кодекс, в член 242, като съдът постановява предварително изпълнение на решението, когато присъжда издръжка, възнаграждение и обезщетение за работа. Има и други хипотези в този член, т.е. други алинеи, при които може да се иска предварително изпълнение, но в случая ви казвам тези, които са по-важни, тези, които са по дела от... Те са имуществени дела, но по-скоро има и лична част в тях, тъй като ако детето бъде оставено без издръжка или работника без възнаграждение,
това води до затруднения, както на него, така и на семейството. Така че надявам се с този кратък клип да съм ви помогнал. И пак повтарям, ако има необходимост да ми зададете някакви въпроси, които те ми решите, където мога ще помогна. Сега, ако някой ви е казал, че адвокатите могат да се произнасят по всякакви теми, това е неистина. Всеки си има определени насоки, в които може да се произнася, определен кръг от казуси, по които може да дава консултации. Да, надявам се да съм бил полезен и се надявам, ако някой има необходимост, този клип да му е помогнал.